Настани се удобно. Затвори очи. Поеми дълбоко въздух и го изпусни бавно. С всяка глътка въздух поемаш чиста енергия и с всяко изпускане на въздуха се отпускаш все повече и повече. Представи си как минава енергийна вълна през теб и те отпуска. Вълната се спуска от космоса и достига до главата ти. Бавно преминава през челото ти, клепачите, носа, устните и челюстта. Сега цялата ти глава е отпусната. Вълната се спуска към врата ти и го отпуска. Продължава към раменете ти. Спуска се по дължината на ръцете ти. Сега и ръцете ти са отпуснати. Вълната се разлива през гърдите и стомаха ти. Спуска се по гърба ти. Продължава по седалищните мускули. Спуска се към левия крак. След това към десния. Сега цялото ти тяло е напълно отпуснато. Поеми още веднъж дълбоко въздух. Изпусни го и усети как тялото ти се отпуска дори повече. Сега си напълно отпуснат. Спомни си за момент, когато се е случило нещо много приятно, без да полагаш усилия. Нещо просто се е случило от само себе си. Тогава си бил в енергията на лекотата. Потопи се отново в това усещане. Поеми още веднъж въздух. Отпусни се. Пусни контрола. Нека нещата се случат по най-добрия възможен начин от само себе си. Знаеш, че в теб има безкрайна мъдрост и сила, която е способна да подреди всичко наоколо по начин, за който дори не подозираш. Това, което е важно за теб, е тази лекота, спокойствие и наслада от настоящето. Не е нужно да измисляш как искаш живота ти да протече. Просто знаеш, че искаш да се наслаждаваш на живота си, да се носиш в безкрайно блаженство. Потопи се в усещането за безкрайно блаженство. Представи си как ще вървиш, знаейки, че всичко се нарежда по прекрасен начин от само себе си. Каква ще е стойката ти? Каква ще е физиономията ти? Какво ще е вътрешното ти усещане? Усети го сега.
Ти винаги си насочван. Твоята интуиция знае всички отговори. И ти винаги можеш да чуеш какво ти казва интуицията. Стига да притихнеш достатъчно. Отпусни се. Какво ти казва интуицията сега? Сега си в енергията на лекотата, в честотата на прекрасно случващите се събития. Усети как енергийният лъч, който минава през теб, те зарежда, как всяка клетка се обновява и заздравява. Енергията на лекотата е просто честота, на която винаги можеш да се настроиш. Виж над себе си един малък, пухкав, чисто бял облак. Това е твой помощник в изравняването ти на тази честота. Това е облака на лекотата. Енергията на лекотата е висока вибрация. И сега енергийно ще се закачиш за този облак, който винаги ще те държи в висока вибрация и ще те издига всеки път, когато понижиш вибрацията си. От облака се спуска енергийно въже. Закачи се за облака. Усети как вибрацията ти се покачва дори повече. Усещаш се все по-лек, все по-безгрижен, все по-свободен, по-любящ. От сега нататък винаги ще си закачен за този облак. А когато усетиш нужда, винаги можеш да помолиш облака да те издигне още по-високо, за да гледаш винаги нещата от възможно най-висока гледна точка. Издигни се над всичко, над всякакви дреболии. От гледна точка на вселенското съзнание всичко е дреболия. И като на магия всичко винаги само се подрежда по най-добрия начин. Отпусни се в това усещане. От сега нататък всичко при теб ще се случва с лекота. Физическите неразположения сами се лекуват. Събитията сами се подреждат в твоя полза. Хората сами идват при теб. Възможностите сами те намират. Всичко е леко и безгрижно. Всичко е лекота.